Хора, нов проблем на ТВ-то 150 кубика. Сега го разбирам какво се е случило и ще ви го покажа, за да и вие знаете, ако някога ще ви кажа точно как се случват работите и да знаете какъв е точно проблема и как да го оправите. Сега, тези букси тук и ви изглеждат наред, но ви изглеждат оплетени. И предлагате, че точно заради това се изключва. Но не е това проблема. Друг е проблем. Една от тези букси, ето тази, вътре, когато я махнете, има едни метални, направени от мед, желязо, частици, които трябва да се свържат внимателно с другата букса. Но проблемът е там, че е толкова внимателно, че понякога не стига внимателността и се случва до такива проблеми, че да се изкривяват, което не е добре. Изкриват ли се, ТВ-то ще прекъсва и ще пали, когато си поиска на рандъм, което не е много приятно. Това, което трябва да направите е да свалите буксата, ето така, тук през зъбчето, сваляте я, отваряте вътре и отвътре ще се открият едни железни работи, които трябва с отверка или с някоя щипка, например, да ги стиснете хубаво и да разтворите леко дупчицата, след което ги вкарвате пак, давате ключа и палите. И няма проблем.